Води Бегиня ще игра с ним мой приятел Майнкрафт Survival. Ще оцеляваме. И той се казва Виктор. Така. И ако ви хареса този клип, напишете нещо в коментарите и го харесайте. Така, хайде. Чакайте, защото той си прави някакъв там нещо прави. Как да се направи сървър? Той си тегли там една програма за тегли. Другия клип ще бъде с него. Това може толкова. Аре, още. Тук ма мържа. Той ще е бама. Къде е на черната? Вън. Чакайте да запознаете с моя скин, вие го знаете. Път има за дърво. Мале. Иначе гръмва клипър. О, грава. 2. Който не знам още на Майнкрафт как се спи дърво. Аз така съм се учил да се ставаме едно купченце. Височина, защото не се знае каква е. Работна кутия. Първо меч. Брадва. Кирка. Така. Ела сега да те обработим. Ого, да. Няма да се там. Вече им залегло, но ще се убие нази.
Така. Чакайте. Къде ми е работната кутийка? Къде си оставя работната кутия? Приятел, даже приятел ще имаме и за легло. Ще ме намериш. Много недалеч съм. Ще имаме и за теб за легло. Много съм надалеч. В гората съм. В гората съм. Началото. Айде, мала крава. Вече имаме легла, брат. 2. Едно за теб и едно за мен. Чакай, трябва. О, братче, аз трябва да ти направя каменно, бе. Окей. Къде си, бе? Къде си, бе? Ето. Виждам ти ме. Значи. Да. Не може. Давай. Не, бе. Едва да ме чешат. Имам. Мале, не скипата, бе. Аз мислех, че ще ме удариш. Мале, що се фърляш ти, бе, че да загубиш? Мале, то и аз мога да падна, бе. Копай малко камък. Копай. Тапак имам, бе. Глупо. Копай. Ти нали си миньор, ако обичаш. Миньор. Нали, бе, миньор, че. Обичаш да си копаш, че. Обичаш. От малък ще се родил като копаш. Малък ще копа, миньорче. Откъде да ти намеря ковачек? Ето. Нямам кирка. Иди от такъв. Ти от малък си копаш сега. Си израснал в мина, Какво са прави? Ти си миньор. Копай. То ниче и аз не купам. Мале, трябва право още. Факт. Бати. 16 факли. Къде си, бе? Кучка. Къде си, бе? О, Айран! Да, бе, няма да го гледам, нали, курво? То си... Аре, си ходим ли? Аре, тук. Мале, ти ли си го къпал ти, бе? Чакай си взем работната котика. Аре, се махаме ли от тук? Бе, ти ми я фърли, бе? Дах ти меча си. Защо ми взе меча? Връщай го, бе. Какво става, човек? Не му ти върна кирката. Де? Бати майката.
Не му ти върна кирката. Защо ти връщам меча си, вечек? Де? Защо ми пусна меча там? Я направи един чест. Дай кирката. Чакай, ще ти направя чест, ще я дам в чест. Че не мога. Готово. Ето кирка. Взимай се. Да счупи, че... Окей. Готово. Ай се махам. Откъде имаш факли? Стане пилот, разпознали на работа. Браво, браво, браво. Още една овца. Мале, се напълня с глава. Не си. Не се. Къде си долу в минута? Или бе? Къде толкова бе? Аз ще си копая. Айде, удари ме ли? Айде. Ще умра, вече. На малко сърца съм. Как може би там? Ще удар. Не. Аз казах. Тя поне се взема да го... Абе, вземаш да си нещата, бе. Да се взема да го... Взели го. Едното е твое. Вие убивай, че си действително ще няма да има. Мале, вземи експито, бе. Трупаш левел. А ето и моето. Мале. Како ми е трудно там, бе. Това е замахано. Ще ме убият. Аз казах да не го Бе, че той ще ме уби. Имаш много готини ръце. Сили. Що? Що ти е бъс? Чакай, че ми се